Първата стъпка, която трябва да направите, е да отворите вашия App Store. Така че отидете и отворете App Store на вашия iPhone. Ще използваме малък трик, за да свършим това, като използваме търсачката, за да инсталираме Chrome. Това е Google Chrome от Google. Кликнете върху Chrome тук и след това върху Google Chrome. Просто натискам вземи, Get и го инсталирам. След като инсталацията приключи, отворете Chrome, стартирайте го и използвайте търсачката. В лентата, най-горе на екрана, потърсете pexels.com за безплатни стокови изображения. Всъщност това, което се опитвам да направя тук, е да запазя това изображение в файловете си. Така че, където имаме опцията за запазване на снимки, кликнете върху тази опция и това изображение ще бъде запазено в нашия фотоалбум тук. Както виждате тук, то е запазено в снимките. Но сега, ако минимизирате и отворите менюто файлове на вашия iPhone, натиснете върху на моя iPhone и после върху Chrome, ще видите, че го няма там. Решение за това е да отворите снимките, просто да натиснете и задържите върху това изображение и с другата ръка да го преместите от едно приложение в друго. И сега можете да го пуснете тук и то ще бъде запазено. Следващата ви стъпка е да отворите компютъра си, така че продължете и го отворете добре, приятели. И когато компютърът ви е отворен, всичко, което трябва да направите е да отидете на търсачката или на Windows и просто да напишете Microsoft Store. Така че отворете Microsoft Store и просто потърсете Apple Devices. Така че напишете Apple Devices и натиснете инсталиране. И сега, след като приключите с процеса на инсталация, вземете USB кабел и просто свържете вашето Apple устройство към компютъра си, след което разрешете достъп до вашия компютър. След като свържете телефона си към компютъра, ще видите следното. Разрешете на това устройство достъп до снимки и видеа. Продължете и натиснете Разреши. След като направите това, отворете Apple устройствата на компютъра си, така че продължете и отворете това. И просто се съгласете с техните условия и добре дошли в Apple. Вижте как се управляват вашите данни. Продължете и кликнете върху Старт. Но преди това, сега ще се сблъскате с друг въпрос, който е доверете се на този компютър. Така че продължете и кликнете върху доверие и след това просто продължете да въвеждате паролата си за устройството си. И вашето устройство трябва да се покаже тук, така че кликнете върху доверие и след това докоснете доверие на вашето устройство добре. И когато се отвори, просто кликнете върху тази малка стрелка надолу тук, отидете на файлове и след това кликнете върху Chrome. След като сте избрали Chrome, бум, ето го. Тези файлове, които бяхме копирали от галерията към Chrome, ще се появят тук. И сега всичко, което трябва да направите е да използвате клавиша Shift и да изберете колкото искате. И кликнете върху Запази. Или по-скоро кликнете върху Добави файл или кликнете върху Запази и ще бъде запазено на вашето устройство.